Здравейте, уважаеми зрители! Ние се намираме един от помощните терени на стадион Георги Спарухов, където Левски провежда своята последна тренировка преди утрешното домакинство на отбора на Лудогорец от 24-я кръг на ФБТ Лига. Това ще бъде и последният матч, който ще затвори въпросния кръг. В 20:45 сините посрещат тук българския шампион. Гледат с оптимизъм към този двубой, тъй като Лудогорец след отпадането от турнира за Купата на България изглеждат сериозно разклатени и като игрова форма, и като психическо състояние. Друг е въпросът, че Левски няма победа над Разградски Орли от 13 август 2016 година, но традициите са за да се нарушават. По-сериозният проблем е, че Левски няма почти 500 минути отбелязан гол срещу този отбор. 378 са в първенството и още 120 минути за Купата на България. Така че утре Живко Миланов ще има тежката задача, замествайки Славиша Стоянович временно като треньор, да разкрие тайната как се вкарват голове на Лудогорец. Иначе хубавата новина е, че близнаците Цоневи се включват наравно в това занимание. В, как да го кажем, в десния кръг, който се оформи от футболисти с двамата близнаци. Единия с червени бутонки, другия с бели. Казвам ви, за да можете да горе-долу да ги различите, тъй като единият и с зимна шапка, което прави малко по-трудно различаването му, но виждате сега единият на по-близък фон. Иначе, друго хубаво нещо в отбора на Левски е факта, че Славиш Стоянович е бил изписан от болницата, където дълго време прекара, преболедувайки COVID-19. Очакваме съвсем скоро той да бъде отново тук. Скоро-скоро, може би следващите 10 дни ще се появи на Герена, може и малко повече. Зависи естествено как минава неговото възстановяване. Иначе, сякаш в Левски, като изключим болните, от които се появиха така малко повече, напоследък всичко останали са на линия, няма нови травми. Имаше някаква такава Живко Атанасов след двубоя във Варна, но видях го него на заниманието преди малко. Така че явно всичко вече е наред с него. Вчера се появиха информации, че част от чужденците на Герена са оплакали, че не са получавали своите възнаграждения към FIFA, но към този момент нямам потвърждение за такива действия тук на Герена, така че не е тайна за никой, че Левски не е в най-доброто си финансово състояние, но това време най-вероятно ще отмене. Преговаря се за спонсори изобщо. Нагиране на процесите са много и те не са насочени само към следващия матч, ами от последната една година ежедневно се води битка за оцеляването на отбора. Що се отнася за двубоя срещу Лудогорец, то Левски сякаш изглеждат длъжни в момента да вземат някакви точки, въпреки че са на 8-то място в класирането с 28, само на 3
зад Черно море, така че при една евентуална победа от Ренат Водогорец ще се изравнят с Варненци в борбата за седмото място, която ще се развие изцяло най-вероятно в плейофната фаза. Естествено, сините им предстоят три много тежки матча, не само срещу Водогорец, но и срещу Локомотив Пловдив, както и ЦСКА София, така че Левски в последните три кръга на редовния сезон има три последователни матча с топ 3 в момента в първенството. Дали ще успея да обърка сметките на някои от тези тимове, аз предполагам, че ще го направи, но докато не започне всеки един матч по-отделно, няма как да бъдем сигурни в това. Иначе факт е, че Левски вече може да бъде така доста спокоен за своето оцеляване, чисто като класиране в първенството. Математическите шансове за това те да изпаднат са почти нулеви вече, но наистина предстоят три много, много важни мача, които трябва да покажат и дали отбора на Левски е успял да надрасне своята колеблива форма през последните месеци, тъй като пък предишните няколко мача сините седяха доста стабилно на терена. Според мен пропуснаха да победят и във Варна и сега времето в София до някъде може да помогне утре срещу Водогорец, тъй като превентуално малко по-силен дъжд и малко по-лоши атмосферни условия, то ясно, че утре футбола ще бъде на малко по-различно ниво, но отново ви казвам, отбора на Водогорец според мен е сериозно разклатен и малко или много не изглежда чак толкова непобедим. Иначе добро настроение показват момчетата на Живко Милано в тези първи минути от тренировката. Така, дъжд се сипе над стадион Георги Аспарухов, което за съжаление е нормално през последните седмици в България. Пролета леко закъснява, но свикнаха вече и футболистите играят на малко по лоши условия, като атмосферни. И така нещо оставим Живко Миланов и неговите момчета да се готвят за мача с Лудогорът. Естествено, преди и след него утре вие може да бъдете на живо с спорта Столивоя, за да разберете стартовите състави, а след края на двубоя и всички по-интересни отзиви. Това беше от нас, от стадион Георги Аспарухов. Останете с програмата на Спорта ТВ.